Уважаеми дами и господа, искам да кажа, че без много емоции, превръщайки лентата назад, станах кмет на, както обичам да казвам, тъмна, разбита и мръсна община. Най-слабия икономически областен център на Северозапад с най-висока безработица, с 3 до 5 месеца без заплати. Може би някои от вас сте позабравили, но аз имам слонска памет. Не забравям нищо от това, което е минало, защото беше сложно, тежко и поради тази причина се надявам да има едни времена, които повече никога да не се връщат. Днес имаме 160 от 200 улици, от 204, а за 10 години нямахме нито една. Нито един квадратен метър тротуар, нито един паркинг. Сега имаме 18, само за последните 2 години. Ако почна така, сигурно няма да свърша скоро, но искам все пак да кажа няколко неща, които смятам, че са важни. Всяко едно от тези действия, които беха направени в този век, от началото на който съм кмет, станах така малко трудно след колебания, но приел съм работата си и вашата подкрепа като мисия, като кауза, без значение кой какво мисли. Има неща, които трябва да направим и докато усещам най-важното нещо, вашата подкрепа, това нещо ще продължи нататък. Не ми се иска да пренебрегна нито една година. Когато почна с коментарите назад какво е било и какво е сега, оценявам дори наглед дребни промени, каквито да кажем беше идването на Бил Клинтон в 2000-та година. Сега сте забравили, но прелеза на Врачанска не се минаваше на първа. Само София, при Софиянски, при Панчо Панайотов в Дупница и при мен, при идването на президента тогава, беше голем успех, защото мизерията беше огромна. Имаше 2000 тела, сега 16 000. Нямаше нито една улица, сега 162, но не са 204. Така или иначе, има още какво да се добави в тази посока. Тоест, когато сравнявам онази Монтана с тази, която е вече зад гърба ни, искам да ви кажа, че изключително много възможности имахме в годините след 2007. След членството ни в Европейския съюз, мога да ви кажа, 2007 година беше велика година за мен, не само заради рождения ден на баба ми, тази велика жена, която тогава навърши 100 години от рождението, а заради откриването на Черния мост, който някои от вас сигурно отдавна са забравили, че не са за волските каруци на воденицата в Мала Кутловица, което малко по-късно стана квартал на Монтана, но стана квартал в този век, благодарение на канализацията и водопровода, иначе там нямаше абсолютно нищо. Поради тази причина, когато коментирам подобни теми, връщам се в 2007, връщам се в 2009, когато накрая в първото правителство на ГЕРБ открихме пречиствателната станция за отпадни води за 22 милиона. Огоста бълваше буклуци столетия. Това вече никой не помни. Или сигурно много малко хора са разбрали. Но това нещо беше благодарение на членството ни в Европейския съюз. Разбира се, отец Николай каза, мога да се върна в 2019-та. Свети Дух, парка и храма. Свети Дух в центъра на града, канала Парта, беше пасище, сметище и бунище, в което изкарваха заредите. Част от хората от квартала наблизо, а жените не бутаха количката покрай него, защото беше опасно да се мине от балхи и от всякакви други москитус, както казва Земи. А поради тази причина, това също е променено. Стократно променено. И няма нищо общо с онази Монтана и с оня период. Дори на 22-а година да се върна, една от най-големите сгради, много важни за нас в Монтана, читаеща разум, също беше подменена, променена до неузнаваемост. От онази рухнала сграда след пожар, разбита и на практика практически неизползваема. Затова, аз така мога да говоря за това, което е зад гърба ми, но ще спра до тук, в тази част, и ще кажа, че Монтана е променена, с променен облик, с добра инфраструктура, с хубави детски градини, ясли и училища, с устойчиви социални услуги, с
силно развита дейност на културното поле и спортната инфраструктура, над 28 вида спорт. Тук са една част от спортистите, тук са и мотористите. Сори, благодаря ви за подкрепата и за всичко. За всичкия този период и за всичките тези години, без значение каква е била картината. Искам да ви кажа, че 330 милиона са инвестициите на Европейския съюз в европейски програми в област Монтана. Само за Монтана са 200 милиона. 197. 58 са на Лом, 30 на Берковица, 14 на Вършец и така надолу до 2 милиона. Къде са тия 197 милиона? Най-голямата подмяна в историята на водопровод и канализация се случи благодарение на европейските средства. 54 милиона. Днеска сме на 80%, София на 72%. Господин Койчев, сигурно това нещо го знае. Говоря за подменена. Следващото нещо. Градската пречиствателна станция за отпадни води. 22 милиона. Компостър, депо за отпадъци. Да не изреждам всичко в тази посока. Кои са другите проекти, за които може би не се сещате и се чудите къде са? Всички училища и детски градини са тотално подменени. Двете гимназии, трето, четвърто, четвърта, седма градина. Тотално всичко в образованието. Над 8 милиона. Над 7 милиона са парковете. Ние сме град с 600 декара зелена площ. С 600 декара, с 27 паркове, градини, булеварди, с една изключителна зеленина. Така е. Трасиран и така е създаван града ни. Поддържането обаче е огромна тежест и нещо изключително трудно. Добавям калето, добавям спортна инфраструктура, добавям центровете за настаняване от семейен тип. Мога да изреда почти всичко, за да ви припомня, че това е едната част от работата, която сме свършили. Това обаче, което остава, не е малко. И поради тази причина, едната от основната ми причина да се кандидатирам пак, че следващите 22 проекта излизат в 24-та, 25-та, 26-та и 27-та година. Кой да го направи по-добре от мен и от екипа? Кого да викна? Тие, които не знаят откъде са и не знаят на къде са тръгнали и живеят на чуш адрес. Или от останалата част? Не. Всеки има право да бъде където иска и ние сме демократична държава. Това не има никакво значение. Но е нагло да се представяш за един, а ти да си друг. Поради тази причина, голяма част от тези проекти, над 10 милиона, струва санирането на следващите 15 сгради по оперативните програми. Екипа е готов вече с тази част. Една трета от Монтана е променена. Зелена и чиста Монтана не е виц и приказка. Зелена е заради парковете и градините, а чиста е. Една трета е сменена с газ, пелети и климатици. Още 10 милиона. Трябва да ги изпълняваме следващата година. Кой да ги изпълнява? Тия, които не стоят прави пред химна на Европейския съюз. Ние говорим за европейска цивилизация, европейски дом. Ние сме българи и никога не трябва да забравяме, че сме такива. Но ние сме част от тази цивилизация, която е най-развитата и най-добрата в целия свят. Не случайно Европа е такава държава. И не случайно в момента ние сме част от нея. Затова, в тази част, имайки предвид всичките тези неща, това, което предстои в момент, новата оперативна програма Региони в растеж се нарича ИТ, Интегрирани териториални инвестиции. 100 милиона с Враца. В момента кандидатстваме. Аз съм заместник-председател, а Каменов председател на Северо-западния район за планиране. Утре заминавам за Сърбия. Тъй като от българска страна и държава съм представител на трансграничната програма и в Пирот трябва да подпиша с кмета споразумение за втората част на калето тук и на калето в Пирот. В края на месеца, за кратко в Германия, 50 години Шмалкалден и Филип Меланхтон, немската гимназия и Германия. 50 години. Това също е проект. Това е нещо, което не спира, което продължава. Заедно с междублоковите пространства изключително много разчитам на новата оперативна програма. Защо седми път? След като съм говорител в Европа и тук в София, защо да не го да го кажа и тук на родния ми дом пред всички вас? Хората определят мандатите. Никъде в Европа няма ограничения. В
предишни години какво ли не направиха да ме изхвърлят, да ме изгонят и да ме затворят. Сега отново беше направен опит да бъде ударена местната власт с нормативна база, която няма никъде в Европа. Защо? Защото 198 сме от 265. Аз далеч не съм единствения. Хората, които повече от един мандат са избирани от гражданите, където са били там. И за това искам да ви кажа, има на такива, които и един мандат им е много. И един не могат да изкарат. И това го правят 4 пъти вече. Не мога да се кръста и да хвърлям чоп на некои, нали, най-после да изкара един мандат. Нали? И някой друг да му е виновен за това, че, видиш ли, хората не те приемат по начина, по който очакваш ти. Така че опита за служебна победа беше разкаран. Аз съм влизал в комисиите в парламента и съм се карал в регионалната комисия от името на цялата местна власт на България. Не просто така. И много добре разбирам подхода на една част от групата. Гроздето е кисело, защото е високо. Не ми изнася тая работа, няма и да ти изнася. Това нещо го казах на срещата на Министерски съвет и сега ще го повторя. Огромна част от тези хора сега, като се кандидатират, съм убеден, че ще бъдат преизбрани отново. Изобщо не говоря само за Монтана. Искам обаче да ви кажа и още нещо. Целта и коментара ми тук не е свързан само с избора ми за кмет. Смятам, че общината трябва да бъде по-зелена, по-чиста, по-добра. А изобщо съм далеч от мисълта, че всичко е решено. И че всичко е свършено. Искам да ви кажа, че най-големият ни проблем за всичките тези години е, че общината се справя с всички промени. Държавата обаче се оказа лош стопанин на много места. И ще ви кажа къде. Проблема на язовир Огоста и стената. Това е темата. Само който не е се влачил в нощите на юни месец, а е бил некъде надалече, не знае за какво става дума. Това е ангажимент на държавата, който искам да кажа, че тя е посредствен стопанин и аз се надявам да не ни прави заложници повече в подобна ситуация. Хирургичният блок е също държавна собственост. Казармата, към която има едни мои критици и слаби ученици, които от време на време имат интерес към нея, също е държавна собственост. Темето също е държавна собственост. И това, което искам да кажа, най-големата обществена сграда в центъра, драматичният театър, също е държавна собственост. Това са примери за недобро стопанисване, да не кажа по-тежки думи. И поради тази причина, в големия проект за 100 милиона с Враца, се разбрахме, тук екипа ми работи в тая част, драматичният театър, нищо, че е държавна собственост, все още, младежкият център, библиотеката, музея, от една страна. Междублокови пространства. Ще смениме тотално това, което променя мирогледа на всеки човек, който живее тук. С средствата и с повечето пари, които имаме. Трети вариант. Новия транспорт, заедно с още 6 автобуса, като допълнение за този много голям проект. Това не е единственото, за съжаление, което мога да ви кажа. Но ще ви кажа нещо. Надявам се, че освен мен трябва да подкрепите листата на Общинския съвет. Защо? Тези избори ще бъдат основно за това. Имах късмета и шанса да работя с 6 различни общински съвета, много шарени. Последния, в който работих по време на криза, на инфлация, се оказа изключително добър, сериозен и отговорен, с страшно много решения, вземани на нула. Затова искам да ви кажа, в листата за Общински съвет, която аз ще водя, защото така ще бъде 5 пъти по-напред, по-дълга, има инженери, има адвокати, има лекари, има учители, има юристи, както казах, има представители на семейен бизнес и на каквито и да са други хора. Поп няма, имаше и поп. Нали, отец Емил беше там, но той сега е в Щатите. Искам да подкрепите тези хора, сериозни, отговорни. За разлика от другите листи, помнете ми думата, където има хора без трудов стаж или без образование, без професия. Всеки може всичко да работи, но все пак по-добре е там, на онова място, да знаеш къде ти е мястото и какво да правиш. Вие ще ги познаете по листите и ще видите. Аз съм убеден, че ще имаме най-дългата и за това искам да благодаря голяма част от
кандидатите за съветници и досегашни съветници са тук сред вас. Вие ги познавате, едва ни е необходимо аз да ги изброявам в момента. Изключително важно е да подкрепите тези хора, за да може част от тия решения да ги взимаме и да работим, а не да губа време с глупости и с припирни, които нямат никаква стойност. И още веднъж да кажа, изключително много се надявам на кметовете в кметствата и селата. От 10 стават 19 на 4 с наместниците. Искам да ви кажа, че с тези хора, също в преобладаващата част, доста опитни мъже и жени, сменихме всички черкви, всички читалища, всички кметства, там където има образование, училища и детски градини, там където има патронаж като в Смолёновци и на другите места. Една огромна благодарност за всичките тези хора, които се справиха в продължение на години с предизвикателствата, които имаше Монтана като община, която не е селска община. Всички други на област Монтана са селски общини. Ние нямахме право да получаваме пари за селските райони. Дали е читалището във Винище, в Николово, в Долно Белоцинци, Липен, да не ги изреждам всичките, сега които са ми в главата. Това няма никакво значение. Всичко е направила общината до край. Това, което отецът каза за църквите и за храма, това, което ще направим на Свети Димитър в Мала Котловица и на всичките други места. Затова, уважаеми приятели, ако подкрепите мене, подкрепете и тех. Подкрепете и листата на Общинския съвет, подкрепете и кметовете, там където имате родствена връзка или там където ще бъдете при тези хора. В заключение, спирам. Заключение. Искам да ви кажа. Работата ми като кмет в продължение на толкова години беше пълна с страшно много предизвикателства. Имаше моменти, в които често си спомням си и сега. Моя преподавател по тракология, професор Владо Попов, който казваше, че стария римски девиз е, че има три безгранични неща. Човешката злоба, зависи, глупост. Искам да се извиня на тия, които с пяна на уста ще слушат песента ми. Няма мърдане от това нещо. По никакъв начин. И поради тази причина не може заради Илия да намразиш Свети Илия, както говори една поговорка. Ще се опитаме максимално, въпреки от време на време горчилката, в крайна сметка не всички могат да те харесват. Аз благодаря на огромната част, 72% на този мандат, последния, благодаря ви за подкрепата. И в заключение ще кажа, кметството ми даде най-важното нещо, кметството ми даде всичко. Когато го говорех това пред кметовете, те се чудеха. Имам всичко, което съм пожелал. Човешкото доверие, признание, обич и подкрепа. Това никой не може да ми го вземе. Това го дължа на вас. Няма пред кого да говоря, няма на кого да се оправдавам и няма с кого какво да коментирам. Това го дължа на вас. По волята на гражданите на Монтана съм на 5 места в Европа и в София и тук като кмет. По волята, вашата воля. Затова искам да ви призова всички да бъдете активни, не подценявам никой нищо. Аз съм Скорпион и не признавам такова нещо. Конспекта трябва да го мина 3 пъти. Защо? За доброто на хората на Монтана. И това нещо искам да ви убедя и да ви така уведомя. Това е основната причина да се кандидатирам отново. А вие определяте кой колко пъти ще бъде кмет, депутат или каквото и да е друго. Не някъде в някой кабинет или някой друг тежък комплексар, нали, който знае, че няма никакъв шанс, ако по някакъв начин не ни премахне. Такива закани имах срещу мене в миналото, освен че ми поразплатиха здравето, нищо друго не успяха да направят. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, благодаря ви от сърце. Монтана ще бъде по-хубава, по-добра, по-чиста, по-зелена и безопасна, като никога в историята си, каквато е сега. Когато през последните години централната власт се клатушкаше, единствената опора на държавата като че ли оставаха кметовете като Златко Живков и местната власт в цялост. Така че за мен е гордост, ако съм успявал по някой път да подпомагам кмета и Общинския съвет в полезните за общината и областта дела.
и ще го правя и за напред, доколкото ми позволяват силите. Не бива, разбира се, да смятаме, тук имаше такъв намек и от кмета Живков, че всичко вече е решено, понеже той е безапелационен, може да си легнем сега 2 месеца и половина и на 30 октомври да се събудим и той пак да е избран. Няма да стане без работа на всички нас, специално Българска нова демокрация, която подкрепя кмета вече традиционно толкова мандати, ще се впрегнем в работа, за да осигурим подкрепа. Както той спомена, кметовете на населените места, хората от Общинския съвет, кандидатите за Общински съветници, нека в нови Общински съвет отново да има като минимум 50% от листата на кмета. Като минимум. Като максимум 100%. Тук сме, за да засвидетелстваме непоколебимата си подкрепа към един човек, който е посветил близо четвърт век от живота си за развитието на нашия град. Чухме всички, че той обеща и пое ангажимента към нас да продължи управленския си маратон със същата амбиция, отговорност и отдаденост, но и с много повече мъдрост, придобита от опита. Партия ГЕРБ го подкрепя не само защото сме партийни самишленици, не само защото сме от едно европейско семейство, именно ЕНП, а най-вече защото е доказал какво може, защото вярваме, че неговият седми мандат ще е още по-силен от предходните. Освен това, в лично качество имах възможността да се убеда в качествата на господин Живков. Като председател на бюджетна комисия в Общинския съвет Монтана, лично се убедих в неговата неизчерпаема енергия, в която съм убедена, че всеки един от вас я знае, в неговата неуморна отдаденост, в отличното познаване на проблемите на местното самоуправление и най-вече в управленската му воля. Златко Живков много последователно във всичките години демонстрира способността си да обединява хората. Обедини ни всички тук, които сме една 20-та от това, което може, да мобилизира усилията си в името на общите цели. Нашия град е доказал, че се нуждае именно от такъв лидер, който да ни сплотява в името на по-доброто за града ни. На последните избори партия ГЕРБ подкрепи и застана твърдо зад Златко Живков, признавайки неговите изключителни качества и безспорни постижения. Днес, от името на господин Борисов и от мое име като областен координатор на партия ГЕРБ, искам да ви кажа, че още веднъж предоставяме нашата подкрепа. Потвърждаваме нашето доверие и вярваме, че ще преодолее решително предстоящите предизвикателства, че ще вземе най-правилните решения, които ще предопределят съдбата на нашия град за поколения напред. И последно в завършек само искам да кажа, когато работим заедно, когато сме един екип, нещата се получават. Арнолди, индустриална, парка, центъра, Свети Дух, дай Боже спортна зала, дай Боже театъра, дай Боже всяка една цел да я постигнем заедно. Успех на всички, успех на Златко, успех на общински съветници, успех на кметове на кметства. Бог да пази Монтана. Тук съм да подкрепя кмета Живков, но искам да споделя, че аз го подкрепям от 1999 година, от миналия век, когато като директор на Националната здравноосигурителна каса, той като кмет, заедно направихме районната здравноосигурителна каса в Монтана. 2000-та година заедно направихме общите практики за нашите колеги, общо практикуващи лекари. Направихме Център за спешна медицинска помощ, който дойде да открие самия представител на Световна банка в България. Аз познавам неговите качества вече повече от 24 години. И съм абсолютно убеден, че това е точният човек, който може наистина да помогне на Монтана, както е помагал до сега, така и за в бъдеще. Точно заради такива професионалисти като него беше направен опит за изземване на победата по служебен начин, с ограничаване на мандати. Слава Богу, че това не стана.
слава Богу, че се намери разум в България, защото аз наистина убедено смятам, че политиката е професия. И непрофесионалистите не бива да използват нито централната, нито местната власт като тренажор, защото нанасят колосални щети. Кметът Живков е навлязал до такава степен в управлението, в стопанисването и в намеренията и действията си, реалните действия за облагородяване на всичко в Монтана, че точно сега по някакъв начин с административни решения да му бъде попречено е абсолютно неприемливо. Това е от една страна. От втора страна обаче, аз съм абсолютно сигурен, че и вие ще го подкрепите, защото достатъчно добре го познавате вече толкова години, както него, така и неговата листа, кметовете, с които той работи, защото тук отново, от чисто управленска гледна точка, искам да споделя. Никой човек сам не може да свърши каквото и да било, и то бързо. Кметът обаче има екип. Това е изключително предимство. Екипът е гаранция за успех. Аз ще завърша с една сентенция на една от най-древните държави в света, която казва така. Чух и забравих. Видях и запомних. Преживях и разбрах. Вашият кмет е преживял всичко. Знае всичко, разбравя всичко и ще успее във всичко. Пожелавам успех! Монтана стана място привлекателно за инвестиции, с много добра градска инфраструктура, с огромен обем свършена работа. Освен всичко друго, изключителната подкрепа за спорта и всички видове спортове въобще в града. В спортните среди просто той се дава като пример за човек, който се умява да подпомогне спорта, развитието на спорта в общината, дори и професионално и високото спортно майсторство. И понеже е модерно да се говори за мандатност, кой, какво и що, ще ви кажа една, и вие знаете, особено мъжете, една сентенция футболна. Няма млади и стари, има можещи и не можещи. Ако не можеш, никога няма да можеш да печелиш доверието на хората толкова много пъти. Затова искам да ви кажа отново и да ви призова да подкрепите господин Живков, защото освен всичко друго, той скромно разказа, че е член на 5 европейски организации, но ще ви кажа нещо, един факт, на който аз съм бил свидетел. Кметът на една община в Северо-Западна България е чут и даван за пример в Комитета на регионите на Съвета на Европа. Това е Общинския съвет на Европейския съюз. От това по-голямо признание няма. Затова вие инвестирайте и дайте вашата подкрепа, защото вие давате подкрепа, давате доверие за това да живеете още по-добре, да живеете в една още по-хубава среда и да се чувствате горди. Бъдете здрави, успех желая, кмете. Като председател на Общински съвет Монтана, за пореден път заставам пред вас, за да заявя непоколебимата си подкрепа за Златко Живков като кандидат за кмет на община Монтана за 7-ми път. Той демонстрира несравнима отдаденост на каузата за развитието на Монтана. По-важното е, че той не само иска, но и знае как да го постигне. След близо четвърт век начало на местното самоуправление, за него кмет вече не е временна изборна длъжност. Дори не е професия, а е част от неговата идентичност. Освен това, Златко Живков олицетворява самата същност на лидерството. Както е казал Наполеон, лидерът е продавач на надежда. Той вдъхновява всички около себе си и цялата общност да бещае и да работи за положителната промяна на нашата община. Категоричен съм, че ръководството на нашия град трябва да бъде поверено на един истински лидер като него. Стремежът на Златко Живков към 7-ми мандат е мотивиран от желанието да продължи започнатото и да надгради постигнатото. Истинският лидер не се задоволява с поддържането на статуквото. Той е катализатор за промяната, благодарение на чието управленска воля се сбъдват мечтите на десетки хиляди хора за по-добър живот. Благодарение на неговата ясна визия и точно подбрани политики, стратегиите му са отвъд границите на настоящето. Те очертават пътя към мечтите на монтанчани за качествено образование и добро здравеопазване, възможностите за реализация и интересно прекарване на свободното време, за чиста и приветлива градска среда. Същността на истинското лидерство е способността да разбираш потребностите на хората и вдъхваш живот на общите мечти, като ги превръщаш в планове, които осъществяваш.
а лидерите в обществената сфера играят решаваща роля за прогреса на обществото. Техните действия и решения предопределят ефективността на институциите, които устояват принципите на демокрацията и правовата държава, респективно допринасят за просперитета на обществото и благосъстоянието на хората. Дами и господа, когато правим избор на 29 октомври, нека мислим за напредъка, който сме постигнали, за предизвикателствата, които сме преодолели и за мечтите, които сме реализирали заедно под ръководството на Златко Живков. С дълбока вътрешна убеденост ви призовавам да го подкрепите за седмия мандат като наш кмет.